новини. Започваме с една голяма новина от BTV новините. Родните ни звезди от Господари на ефира ще започнат да се излъчват по BTV на 14 септември. Нови адреналинки, нови теми и нови гафове в шоуто всяка делнична вечер от 11:30. Ей, още не сме почнали и вече ме е смешничко, а? Нови адреналинки, нови теми и нови гафове в шоуто всяка делнична вечер от 11:30. А пък какво посрещане ни направиха в обедните новини на BTV? С Господари на ефира в началните му издания по BTV ще се излъчва в малко по-късен час, но това ще е само няколко месеца. Това е чудесно. Чудим се само какво точно е Господари на ефира. Нещо изненадващо ще да е. Вие гледате Господари на ефира. Време е да разберем кои са адреналинките. Не знам какво значи това просто и според мен не значи нищо. Уважаеми дами и господа, моля ви посрещнете новите адреналинки на Господари на ефира! Let me try with pleasured hands to take you in the sun to promised lands, to show you everyone it's the time of the season for loving. Заповядайте, госпожо Игнатова! Здравейте, скъпи приятели! Ние ли сме новите адреналинки? Съмнявам се, госпожо Игнатова, не сме. Аз ставам за адреналинка, но вие специално не. Адреналинките след малко. Сега да кажем здравейте на нашите скъпи приятели. Здравейте, скъпи приятели! Слуховете са верни. Вече ще гледате Господари на ефира по BTV. А всичко по-интересно, благодаря, всичко по-интересно от другите телевизии ще гледате в Господари на ефира. Сигурни сме, че сме ви липсвали, защото вие ни липсвахте много. Особено на мен, скъпи приятели. Докато си лежах на плажа, ей така се бях свил на две от мъка. И само се моля да се върна по-бързо на работа. И към молица, искам да свърша отпуска. Ти пък кога си лежал сам на плажа? Ами, един ден. Открих да търся Райския залив. Аха. Къде е този Райски залив? Аз къде съм била? Ти къде си била? Сигурно на Уелнес с козен мляко. Да стирам аз една бариера, госпожица Игнатова. Там, където преди имаше 100 годишна секвоя с щъркело гнездо, сега има бариера с бетон. И питам, добър ден, добър ден, тук ли е Райския залив? И те какво ти казаха? Тук е, вика, точно е тук е, между блоковете, наляво, през подлеза, оттам с ескалатора на втория етаж. Точно това е Райския залив. Отивам аз и сега точно да играе. Да се чудиш, повече райски ли е или е повече залив? И аз се чудя кога Черноморието ще стане един голям блок с много входове. Вход Поморие, вход Созопол, Китен, Черноморец. Сега, господи, сега то още малко остава. Асфалт, плочки и малко пясък. Да не е без хич. А на пясъка атракция. Умрял делфин. Всички го снимат, японци, отляво, отдясно. А върху него табелка релия делфин. Много смешно. Виж какъв съм, Гледай малко по-положително на нещата. Виж какво ни обеща Бойко Борисов миналата седмица. Него пък от кога не съм го виждал по телевизията? Гледаме по света и у нас на БНТ 1. Магистрала Тракия. Шкоите на море. 2012 година. Племенин твърди, че в края на лятото, аз съм убеден, че в началото на лятото ще отидете 2012 на море. По магистрала. Мито, по последни данни, през 2012 морето ще дойде при нас. Явно ще стигне само до Стара Загора, Рачков. Ще отидете 2012 на море. По магистрала. Ето как Бойко Борисов откри официално софийското метро. За да уважи японците построили метрото, той облече японски дрехи. Или по-скоро се опита. Дрехата, с която се извършва ритуала, се оказа обаче малко тясна за премиера. Не им е тясна дрехата, ами премиера ми е голям. Но пък как удряш, чука? Открива метрото в японски одежди. Как ли госпожица Игнатова ще открие магистрала Тракия при мен?
Не знам, надявам се само да не е с мини-жуп и токчета. Като каза мини-жуп, мисля, че е време за нашите две големи новини, скъпи приятели. Чак пак големи. След тежък кастинг, те се пребориха с конкуренцията на 1000 красавици и нямат търпение да изтанцуват своя първи танц. В момента измъчваш и тях, и зрителите. Така е, стига с тази мъка. Скъпи приятели, дългоочаквания момент дойде. Моля, посрещнете новите адреналинки на господари на ефира. Веси и Ваня! Много добре. Следващия път, ето се казва и синхрон трябва да има. Заповядайте. Това е за вас. Аплодисменти за Веси. Нали така беше? И аплодисменти за Ваня. Заповядай, Ванче. Аз само не разбрах коя е Веси и коя е Ваня. Гледай, аз ви казвам, то пък русото си е русо. Първи аплодисменти. Още веднъж за Веси и Ваня. Малко пляскате отгоре. Пляскай малко по-активно. Какво те я? Веси, как се чувстваш? Страхотно. Страхотно? Уникално. Уникално и спонтанно. Би казал, добре. Адреналински. Как? Адреналински. Адреналински, добре. Ванче, извинявайте, момичета, има адреналинка направя нова, бе. Ванче, на теб харесва ли ти да танцуваш с нещо като бански пред цяла България? Що пък да не ми харесва? Що пък да? И на мен много ми харесва, да знаеш. Даже ако може още по-постичко, да. Да, тебе никой не те пита сега. По-постичко. Алекс, ти одобряваш ли избора ни за адреналинки нови? Нали? Разбира се. Жанче, завиждаш ли им, или да питам по-скоро колко? Викаш, добре си има. Не съм сигурна, но ще видим. Тък му се отървах от вас, момичета, и вие ми доведахте две нови, още по-млади. Аз не знам, извирате ли от някъде, откъде се появявате? Скъпи приятели, почва става горещо в студиото. Изчакайте, момичета, нека видим кратко откъсче от официалната церемония по посвещаването в адреналинско звание. Айде. Момичета, дойде момента, в който трябва да изберем наши достойни заместнички. Победителки и новите адреналинки на господари на ефира са двойка номер 4! Ваня Георгиева! Друго ти е да си коронована адреналинка, да взема се коронясам Ти аз. никога няма да бъдеш госпожица Игнатова. Момичета, какво усетихте, когато си чухте имената? Веси, благодаря ти. Просто откачих. Какво е това? Щастие. Това е щастие? Да. Добре. Тя откачила щастие. А това какво е? Щастие с черен дроб. Това е с ръцето, банчите. Усетих. Какво беше усещането? Непознато. Непознато. Да. Вярваш ли, че беше адреналинка? До последно не. Ти в едно интервю каза, че малко на сила са те бутнали, записали за кастинга. Бутна малко светинец, няма да й кажа името. Аз това питах не дали е гледал въобще господари на ефира. Добре, Рачков, ако ще се занимаваме цяла вечер с адреналинките, аз да тръгвам. Добре. Шегувам се, разбира се. Това е тяхната първа вечер, госпожице Игнатова, плюс това са ти подготвили изненада в знак на помирение, така ли, момичета? Ами давайте да я видим тази изненада, то бая изненада ще трябва да е. Изненадите след малко, скъпи приятели, от утре в господари на ефира ще може да гледате най-доброто от кастинга за адреналинки. Ама стига с тези адреналинки, искам си изненадата. След малко, Мария. Много е търпелива. Има търпение. Ето някои моменти от това, което предстои да гледате от утре от кастинга за адреналинки. Хайде, ще изберете си друга карта да видим да гледаме за Ледо. Момче, ще се случи, бе, аз подказвам. Playgirl 2009, Виктория Сачкова.
Не още, господин Тигнато. Първо да разберем малко повече за тях, за Веси и Ваня. Мислехме да ги разпитаме надълго и на широко за живота им, но решихме да оставим тази работа на кого? На Жанчето, разбира. Кой, ако не тя, а именно Жанчето, ще знае какви въпроси да зададе на една адреналинка. Ама после подаръка. Разбира се, бе, Мария, стига вече, нервиш ме, излагаме се пред новите колежки. Доставна Мария. Кажи. Много ми е приятно да съм в компанията на новите адреналинки на господари на ефира. Това са те, красиви, лъчезарни, точно такива, каквито трябва да бъдат. И нямам търпение да им задам първия въпрос, а именно: момичета, как се чувствате? Вече сте новите адреналинки на господари на ефира. Ужасно добре, бих казала. Уникално. Чувството е върховно. Просто не може да вярваме, че ни се случва. 1000 момичета се явиха на този конкурс. Как така точно вас, двечките, бе, сладоранки? Аз не знам то. Защо? Заради усмивките. Най-вече, да, заради чара, може би. Ще ми разкажеш ли малко повече за семейството? Брат, сестра? Ами не, самичка съм и явно всичко е дошло на мен. Всички хубави черти. И това е още заето. А имаш ли си гадже? Имам си, да. Имаш си, вау! А той как ще посрещне новината? Ами, предполагам, че и той ще е доста радостен. Според теб, кариерата или любовта е по-важна? Ами, не знам, мисля, че и двете трябва да са ръка за ръка, но първо трябва да се постигне кариера. И тогава да се мисли за любов. Ще видим как ще мислиш след време по този въпрос. И казвам се Весела Стоилова Гирова. От София съм. На 22 години скоро ще станат. Зодия Лъвче съм. Мама и тата? Братче, сестриче? Имам батко. Имаш батко? Да. А мама и тате? Как приеха новината? На тях ли каза първо? Ами не, първо казах на братовчетка ми, тъкмо тя ме накара да дойда. Очакваше ли въобще, че ще спечелиш? Как се почувства след като спечели? Ами, просто не можах да повярвам. Изобщо не съм вярвала, че може да ми се случи точно на мене. С какво ще се промени от тук нататък твоя живот? Ами, с много неща. Страшно много неща. И това очаквам да стане. Но очакваш промени. На това се надявах, да. А имаш ли си гадже? Имам си, да, сериозна връзка. Леле, и той как ще реагира на тази новина? Ами, дано да се зарадва. Дано да се зарадва. Според мен ще е най-щастливия мъж, че има толкова красива жена до себе си. Според теб, кое е по-важното? Любовта или кариерата? Кое поставяш на първо място? На първо място поставям семейството си. И там насетне вече ще преценя кое е по-важно. Дали любовта или кариерата? И все пак може би работата. Работата, кариеристки са новите адреналинки, не мога да повярвам. Скъпи приятели, не ме сдържа да попитам Жанчето. Жанче, как се чувстваш като бивша адреналинка? Това е моето първо интервю. Не, този въпрос. Не, тък му се държах да не се разплача, Рачко. А защо точно теб, Жанче? Така задаваш и ти въпросите. Благодаря ви, момичета. Айде поместим Няма да се се от мястото. сбогуваме, но така или иначе. Ние сме тук, няма оттърване от адреналинки, бивши или нови. Скъпи приятели, това са нашите нови адреналинки. Време е да кажем чао на старите. Момичета, няма да си забравяме. Този път няма да плачете. Само да ви кажа новите, аз нямам сериозна връзка. От утре вечер продължа. Не, ти нямаш никаква връзка. С главния мозък. Не, сериозно. От утре вечер продължение на 2 седмици може да гледате най-интересните моменти от кастинга за адреналинки. Давайте сега изненадата, защото ще го изпъдя след малко. Изненадата след малко, когато ще видите с какво Тодор Батков заслужи нашия, ето го тук, златен скункс. Както и неговите охранители в действие. Много е важно. Господин Батков, чули какво ти казах? Стой там за потръго притеснява. А сега нашата Господин Батков. Ама къде изчезнаха адреналинките? Къде ми изненадата? Не издържам повече. Не издържате, господин Тигнато, обаче те се подготвят в момента, репетират. Само не ми казвай, че са ми подготвили за изненада някой танц. Не знам, аз нямам нищо общо. Момичета, вие сте! Очарователен е, момичета, благодаря
ми страхотни. Госпожа Игнатова, Мария, това е подарък за теб от Беси и Ваня, за да цари мир и разбирателство между вас. Много ви благодаря, момичета. Аз кучкарник вече мога да си отворя. На вас благодаря ви. Зад гърба ви ги правя нещата. Има ли си име кучето или сега ще го кръщаваме? Тази работа вече съм е свършил, госпожа Игнатова. Вече съм го кръстил, деца казва. Как? Понеже Рапан много ми липсва, този го кръстих Рапон. Много са близки имената, оригинално е. На Галино Рапон. Още по-Галино Репа. Това е изключително оригинално. Аз ще му казвам Рапончи. Благодаря ти, Мария. Докато се подушите с Рапон, за да се опознаете, ние гледаме как Тодор Батков заслужи нашия златен скункс. Нажия с Ж, твърдо. Ти така си говориш. Нека си припомним как реагира той след жребия за Шампионска лига, при който на Левски се падна да играе с Дебрецен. С кое? И какво се случи? С кое? С Дебрецен. С Дебрецен. И какво се случи после? Ма с Дебрецен. Не е Дебрецен, с Дебрецен. Вие лично с какви чувства сте в момента? Поздравявам и Радко, и Георги. Мисля, че жребия е добър. Господ отново се показа като българин. Поне такъв СМС ми пусна синеми преди малко. Просто мобилизация, пределна, пълен стадион и решаване до голяма степен на крайния резултат още в първия матч. Доволен съм определено. Аз не исках нито Залцбург, нито Апоел. По понятни причини. Възможно сега за Варга. Много технично изпълнение. Това е 1-0 за Дебрецен. Великолепен гол на Гергей Рудолф, както и да погледнем. И ми се струва, че вече това попадение слага край на каквито и да било илюзии на Левски. Този златен скункс и колегата Дейвид от предаването Господари на ефира. Днес беше на Аерогара София и чакаше отбора на Левски, по-точно собственика на клуба, адвокат Тодор Батков, за да му го връчи. Но доколкото успяхме да разберем, господин Батков по някакъв начин е финтирал репортера на Господари на ефира. Голямата радост от лесния жребий на Левски се оказа доста прибързана, скъпи приятели. Какво става? Оказва се, че Батко ти Рапончи Тодор Батков си е направил сметката без кръчмаря. И когато кръчмаря дойде, замина отбора на Батков, слушай, да се уважаваме, от първи ден почва с Лига Щини. Когато... за какво говори? Когато кръчмаря дойде, замина отбора на Батков 2 гола и го отстрани, лиши от възможността да участва в Шампионска лига. Ето защо Дейвид продължи да го преследва с скункс под мишница. Оказа се обаче, искаш да кажеш нещо ли? Оказа се обаче малко добре, че Тодор Батков е по-охраняван от Митю Очите и Митю Пищова взети заедно. Господин Батков, чули какво ти казах? Стой там, за потръго притесняваш. Господин Батков, няма стой. Господин Батков, извинете, аз знам, че той е разбран човек. Чига, бе. Господин Батков, може ли за секунда само? Господин Батков, може ли за една секунда? Няма да я питам. Няма да я питам. Може ли извинявайте за малко? Явно не може. Много мили хора бяха от неговата охрана. Някои нямат чувство за хумор. Нищо не ни остава друго, освен пак да го потърсим. Това е за сега всичко от мен, Дейвид. Само да пипнеш колата ще те... Какво ще те? Какво? Господин Батков, вие сте публична личност. Не може вашите охранители да се лъжат като падари. Но това е само да пипнеш кошицата ще... Значи само да ме близнеш. Само да мяташ пръщите. Всеки си има право на лична охрана, щом се чувства заплашен. Според мен е доста по-мъжко човек да излезе и да си каже: слаби сме, не успяхме за пореден път, вместо да се крие зад гърбовете на якички момчета. Господин Батков, това златно скунксче, къде отиде това? Къде е за вас? То не хапе чак толкова, нали? Много, но понякога кара хората да се замислят преди да правят прибързани изводи. Ето го. Въпреки вашите възпитани и симпатични охранители, само да кажеш нещо, ние ще продължим да ви следваме с златния скункс. И си мислим, че е въпрос на чест да си го вземете с достоинство. Това беше всичко от нас за тази първа BTV вечер. Точно така, за финал една тъжна новина, скъпи приятели. Продуцентите на сериала Пътеводна светлина са решили да прекратят излъчването му. След, забележете, 72 години в ефир. На това му се вика сапунка. Много рано ги изрязаха, бе. Защо? Честит рожден ден на нашия репортер от Бургас,
Стойчо Иванов. Да си жив и здрав, Стойчо. И поздрави на Бургас. Утре вечер ще видите как започва нашия кастинг за... Какво става? Само да китнеш, ще видите как започва нашия кастинг за адреналинки. Аман от тези адреналинки. Айде, Да, Рафонч. ще видите и едни интересни пловдивски охранители, които не търпят отказ. Утре вечер 23:30. А сега останете с BTV. А ние ще полем първи работен ден на Веси и Ваня. You're on the floor and you're making the one to take your own. No competition, but the girls are coming.